реално погледнато за това ти казах колко други такива подкасти има за бизнес в Пловдив. Няма. Или ако имаш още един-два, ти ще си запознат по-добре, ама аз не съм попадал. Представи си, ако си един бизнес, който иска да рекламира в тази аудитория. Той има няколко варианта пред себе си. Или да се направи негов подкаст, или да рекламира в останалите. В един момент, в който на този етап, на тази сцена, ако мога така да го нарека, няма други играчи, от една страна е хубаво да има още един подкаст, защото са още едно място, от което можеш да облъчваш. От друга страна обаче, разходите по поддържането на този подкаст във времето, то не е само да направиш декора и да си монтираш няколко видеа и да ги качиш и после да забравиш, че имаш канал, ако искаш да го правиш сериозно. Да. Ако го правиш така, би трябвало целта ти да е друга и това ако го изпълнява като задача, окей, но рядко. Ако смяташ да правиш канал и да го правиш както трябва, в един момент ще ти излезе малко по-скъпо, отколкото ако има вече 4-5 такива канала и рекламираш в тях. И много по-бързо ще достигнеш тази цел, до която искаш да достигнеш за аудиторията. Тя аудиторията вече е събрана там. За какво трябва да правиш нещо друго.